мен се намират двете най-скъпи вили за наемане в България. Близо 2000 лева на вечер. Това е сумата, с която ще трябва да се разделите, за да прекарате един ден в някоя от тези две резиденции. Името на това място Amarok Luxury Residence. И в днешното видео тук ще играем криеница. Вилите се намират в елитната зона Щъркелово гнездо, само на 100 метра от язовир Искър и от главния път София Боровец. Една от най-мащабните и харесвани проекции в канала е Време да продължи. До сега в проекцията се крихме в вила на морето, в супер луксозна къща за 1 милион и 600 хиляди лева, гигантски хипермаркет, в огромен склад и дори в Майнкрафт. Искаме да благодарим на Amarok Luxury Residence, че бяха така готини да ни позволят да снимаме в двете им страхотни луксозни вили. И като заговорихме за почивка на готини луксозни места из България, този клип обаче нямаше да бъде възможен без партньорите на днешното видео. Туристическа агенция Luxury Discounts. С тяхна помощ направихме своята резервация за Amarok Luxury Residence на възможно най-добра цена. В Luxury Discounts ще откриете супер ексклузивни оферти за луксозни вили и хотели в България на изгодни цени. И като казваме изгодни цени, в сайта наистина ще намерите страхотни отстъпки до 50%, които на друго място ги няма. И ако искате да си организирате готина почивка на готино място с вашето семейство, определено разгледайте предложенията в Luxury Discounts. Великденските празници наближават и Luxury Discounts са ви подготвили супер готини оферти за почивка по време на ваканцията. Все пак, ако има начин да спестите пари, няма логика да не го направите. А сега, хора, перфектни момент да се обучите за канала с камбанката, то все още не сте го направили. Не бъди от хората, които гледат видеята ни, харесват им и все пак бутона Subscribe е още червен. Кликни го още сега, защото така ми показваш, че видеята, които правим, ще яки и те кепат. И ще стараем да правим още такива. Също така имаме предизвикателство за теб. Ако си гледал две видеа или повече, в които играем криеница, остави по един лайк на видеото още сега. Хайде да видим колко хора следват по редицата. И разбира се, ако сте фенове на Andy Studio. След това видео може да отидете в сайта на Sunday Habit и в нашия мърч магазин, където ще откриете брутални дизайни. Най-новия ни светещ дизайн, светна ми, който го имаме на светеща тениска и свитчер. Трите книги на Andy Studio в различни комплекти, по единично, две заедно или пък цялата колекция от трите книги. Супер яките ни свитчери с дизайни като Страшен си, Да не ти дреме и Уникален съм, както и 9 дизайна тениски. А сега хайде да се крием! Аре, е тука на входа на вилата, го оставяме Анди да брои. Аре, 5 минути. Анди има 5 минути да брои. Така че времето за броене започва сега! А, Данка, аз нямам представа къде ще се скрия, човек. Аре, криси. Мале, човек, на то. Това място е огромно, хора. Аз мисля да отида в вилата. Така. Ти в първата вила. Ами не знам, аз е тука ще влезна. Ето тук влизам. По двора някъде или в вилите? Това според мен е добро място, виж. Не мислиш ли, е тук влизаш и гледаш сауната, нали? Да. Обаче ето тук има едно скрито пространство. Верно ли, яка, бе, бе? В смисъл, не всеки. Аз мисля тук да се скрия, човек. Е, гати, колко бързо си намери местото! Брат, никакъв шанс да те открия. Никакъв шанс. Аз въобще нямаше да погледна там. Хора, вижте! Ааа, вижте къде е! Леле, добре. Еми, хубаво, ти си намери место, ама аз сега какво правя? Еми, аз ще кемпа тук. Чао, Дани. Чао. Айде, чао. Мале, хора. Аз къде, хора. Аз ти имам другата вила, брат. Да не сме на едно и също място. В тази вила има сауна, човек. Качваме се нагоре. Я. Охо. Е, тук хора е хола на първата вила. Погледайте колко яко изглежда. Това е брутално. Тактиката ми е да отворя ето тази врата. Ето така.
И според мен Анди няма шанс да погледне тук. Според мен. Аз ще застана точно ето в този ъгъл. Ето тук е камината. Тя вече малко загасна. Ама нищо е. Няма влизаме вътре в камината със сигурност. Ето тук. Така ще застана, хора. Тук каква е тая яка баня, бе? Анди може да се скрие в коша. Тя в другата вила. Ето е тук, директно излизаме. През верандата. Аз даже още не е нужно да се крия. Аз мога тук да се поразхода малко. Е, там в кучешката колипка не е ли много добро място? Това е в главния вход. Аз съм ето тук. Ако се пъхна в кучешката колиба, няма ли да е супер смешно? Леле, половината време мина! Така, ето това тук обаче го оправя да не си мисли някой, че е влезано. Охо, гледайте как пуши. Значи и камината и тук е запалена явно. Охо! И докато чакаме Анди да дойде, това е прекрасно време да ме последвате в Инстаграм. И тук каминка. Добре. Ето го джакузито. Ето го. Според мен няма да ме намери. Мястото ми е уникално. Може би под билярдната маса, ако се забра. Аз сега си влизам в мястото. Заставам ето тук. О! Чакайте, бе! Това не е съндък. Само една врата ме дели под двете вили. Ако се вкарам вътре. Мале. Никакъв шанс. Не мога се повърна тук. Не. Исках е тук да вляза. Да му се не види. Минута и 20 секунди остават. Не, аз си чилвам тук. Така. Я видим, е така. Можем да видим нещо. Я да видим тук. Майко. Дано Дани да си е намерил място за криене. Това тук отваря ли се? Да видим дали ще спечеля и тази криеница. Ама има катинар. Една минута. Не съм се скрил. Ужас. Тук. Окей, 40 секунди. Качвам се на втория етаж. Качвам се. Мале, не мога се скрил. О, 5 секунди, 5. 4, 3, 2. Мале, не ти сигурно вече търси. Едно старце! Ето е тук, влезам, хора. Анди би трябвало да е тръгнал да търси. На ног, здравей! Само ето, че сладко мило. Ела да те освободя да търсиш с мен на ног. Ела. Йее, свободен си! Хайде на ног! На ног, хайде да търсим заедно! Не! Не! На ног ме предаде! Не, на ног! Направо ще заспа тук. Добре, почваме да търсиме директно от тук. Мисля, че това ми е мястото. Мале, дали Анди ще ме открие тук? Анди тръгна, Анди иба. Мале, аба се мога да открия никой още, бе? Не знам, това ли не е супер очевидно място в шкаф? Вилата е просто огромна. И тук няма никой. Я видим някой тук! И тук! Не! Никой няма! Добре, в момента търса и наистина не мога да открия абсолютно никой! И имам още време. И то доста. Предостатъчно бих казал. Първо претърсвам целият долен етаж. Охо! Сауната, хора! В сауната видим някой дали се скрива топличко. Явно не, обаче я видим тук. Какво има? Не, тук няма никой. Искам да спечеля. Трябва просто кризи. Уби този път. Минаваме сега от тук и проверяваме първият етаж на вилата. На първата вила. Анди ме подмина. Имам шанс да победа. Yes. Окей, имам още време. И то доста, обаче ме притеснява това, че не мога да открия никой. Наистина. Мисля, че ще трябва да се преместя. Победител. Ама и тук няма никой. Вярвам, никой не се е скрил в първата вила. Не мога, повярвам. Отем на горния етаж сега, бойсен гърлост. На горния етаж.
Мале, тук проблема е, че е толкова голямо пространството. Манди е на горния етаж. Я някой тук дали се топнал в банята? Не, никой няма. Не мога повярвам. Никой. Тук. О, тук вече излизаме на бял свят. Сега. Мале, въобще не го чувам. Ми се приятели, вече ходим към втората вила, която е ето тази тук. Тук вече трябва да намеря някой. Вече във вилата влезе. А ти май отиде в другата вила, хора. Добре. Трябва да сме внимателни. Този часовник ще ме побърка. Криши! Къде сте? Брат, къде може да са, бе? Добре, първо така, на пръв поглед, буквално не виждам никой. Ето сега скачваме тук по стълбите. Анди влезна тук първо и не ме намери изобщо. Няма шанс да се върне. Много странно, бе. Ма чакай, бе, тъна си някакъв по двора. Бях сигурен, че трябва да се крия. Йее, открих един. Аз се скрих на най-очевидното място, брат, защото просто свършваше времето и не знаех какво прави, се набутах в първия шкаф. Дома само не потече вода. Аре да видиме дали Анди ще успее да открие Криси за 10 минути. Май го чух. Май отгоре. Е, поне си имаме готина гледка. Въпреки, че ме откриха на петата минута. Май намерил Тани, май намерил Тани. Е така, тук е чил зоната. Тук само за 2 секунди се обърнах и Анди вече го няма. Къде си, Анди? Хора, моля ви се, оставете по един лайк на това видео, ако искате този път Криси да не спечели. Хайде да видим колко хора искат този път някой от нас да спечели. Примерно аз, Анди. Много съм добър. Много съм добър. Търса Криси! Няма шанс да ме намери. Тук ти огледа ли цялата вила? Огледах май! Огледах хубаво, така е. Дали си огледал хубаво е въпрос? Анди, ама ти май ще трябва малко да се забързаш, брат, защото половината ти време... Половината време е минало. Къде ли може да е Криси? О, Анди. Хвоста. Остават ми 6 минути. Аз тук оглеждам за следващите рундове си търса място. Мале, това място тук е добро. Е, тук е доста добро място. Мястото ми е много добро. Значи то, Криси, между другото, всеки път си намира по някакъв начин най-добрите места, брат, разбираш? Не мога разбера къде може да е това. Чайте, мисля като Криси. Къде бих се скрил, ако бях Криси, нямам никаква идея. Анди, отиде към другата вила, ела да видим, въпрай Криси. Абе, тук да не се е топнал в джакузито, бе. Не! Абе! Абе, какво са тук, бе? Оле-ле, майко мила! Открих перфектното място! Аз знам къде ще се скрия. Погледнете какъв двор! Гигантски! Или отваря ли се? А, отваря се! Дали е тук? Не, какво? Какво става? Къде са? Леле, остават му 4 минути! Мисля, че Криси ще спечели този рунд. Доста далеч са от мене.
Дори няма шанс да ме чуят, човек. А защо пак ще спечелиш? Никой от хората не иска вече да печелиш ти. Искат да печелиме ние. Ама не може. Просто защото е по-добър от нас. Чуваш ли ме, бе? Има, бе, Кристиане. Къде си? Беги, бе. Аз вече знам къде е, между другото. Открих го. Ма няма ти кажа. Сега ще ме издаде сигурно. Къде е Криси? Аре, бе, Анди. Анди, аз ще бъда твоята сянка. Щом Дани го открил... какво ми трябва да е хиперелементарен? Аз да не съм елементарен случайно. Да, виден съм го видял в някоя тъмница. Не знам, ти сигурен ли си, че проверяваш навсякъде? Всеки един шкаф отвори. А дали е в шкаф? Търси ме по шкафовете. Мале... Една минута! Почва финално отброяване! Кучки изобщо не им помогна, брат. Самоета, викаш, не успя да ти помогне, а? Не. Само искам да кажа, нищо не съм му подсказвал. Брато, изкривих се да седа там. Бях сигурен, че нямаме на мен. Има шанс, Криси, да не спечели, хора, има шанс. Браво, Анди, ево. Дали случайно ще загуба това видео, мале? Криси, ти са търсиш, нали? Аз отивам да търся. Сега е мой ред да търся. Излизам, сега ще ви кажа кога почвам. Между това се открих уникално място. 3, 2, 1, почвам! Така, имаме 5 минути сега. И ти ли вече знаеш къде? Я знам. Рязко ми намаляха шансовете за победа. Бях сигурен, че нямаше да ме открият, но ме откриха. Между другото, моето място мисля, че също е така втората била. Малко титлата ми на мастър е застрашена. Ето, ето го! Все още има време, все още има време, гледайте. Хора, иди тук. Я да видим. Брат! Ооо! Това аз го открих! Аз го открих, между другото, първия рунд се опитах да вляза, но не се събрах. Искаш да ти помогна? Влизи, влизи, влизи. Ще се събереш, човек, ще се събереш. Мале, Анди се събра! Анди се събра! Еми хора, Анди, просто го оставяме тук вътре. Дани спомена, че си е намерил някакво изключително тайно място. Обаче, разбира се, не ми го сподели. Анди се изгубва в тъмнината сега. Анди, чао. Леглата ще преровя, ще преровя шкафовете. Под леглата, в джакузитата ще преровя. Ако трябва и в снега ще купая. И във външния басейн ще влеза. Майко, това е ност. Това е много... Аз не мога дишам, бе. Колко време ни остава, хора? Анди е на най-бруталното място. Ако Криси го открие... Не знам, това вече просто... Охо, да. Еми, намерих си позата, някой ми пише по Snapchat бомба. Къде беше, бе? Мале, къде беше онова, бе? Не, бе, той е във втората вила, бе, във втората вила беше. В момента е толкова топло тука. Хори, бързо, бързо, бързо. Имаше едно място с една кафява стена. Така, тя е като параванче за преобличане. Сега ще ви покажа. Може още сега да напишете в коментарите дали смятате, че все още аз ще спечеля. Нямам време. Майко! Много съм зле, къде ми е? Къде е онова място? Оставете и по един лайк на видеото, защото никой друг не прави такива готини забавни видеа. Къде е тази спалня, бе? Къде е тази спалня? Тук ли беше? Май беше тук. Ето я! Не би трябва да... Не мога ме види, хора. Просто... се скривам. Е така. О, не. Телефон ми умря, гадем. И сега просто чакаме. Тук е ужасно.
Избудих се вече. Абонирайте се за канала, ако искате още клиеници на още яки места. Остават 30 секунди, хора. 30 секунди и влизам. 15 секунди, хора. 15 секунди остават и влизам вътре в къщата. Умирам. 5, 4, 3, 2, 1. Влизам. 15 минути почват сега. Здравей! Здравей, Судор! Не трябва, не трябва да се разтегвам. Трябва сме супер тихи. Айде да се задуши в оня съндък, бе. Така, влизам в първата къща. Ехо! Ще проверя абсолютно всеки един гардероб, честно. Абсолютно всеки един гардероб ще проверя. Каната не ми види краката, защото е тук. Се вижда. Ух! Еле, хора, не знаете какво е тук. Аре, обратно в тъмнината. Хора, къде си вече? Тук във вилата. Горе. Поредната стая. Поредния гардероб. Някой отвънка да не би да мина. Така да видим тук. Някой в сауната. Добре. Няма никой в сауната. Предимството да си малък е, че си много компактен за крайници, хора. Добре, няма никой. Тук. Окей. И тук няма никой. О, Боже, хора. Махай се, Кристиане, махай се от тук. О, не. Имам лошо предчувствие за този рунд, хора. Изключително лошо предчувствие. Буквално всеки един гардероб тук става скривалище, разбирате ли? Всеки един гардероб става скривалище. Направо... Направо не знам. Тука... Тука някой... Блате, какво се случва? Добре. Не мога никой да не се е скрил на първия. Загледах и си помислих. Защо? В обувките ти се загледах. Той дойде, е тук провери и не ме видя първи. Как се върнаме, брат? Как се върнаме? Мале, хора, си имам идея. Ще рискувам да поставя скрита камера. Бях убеден, че има някой на първия етаж. Разбираш, не може да няма. Анди, къде е? За тия пердета. Аз съм тука лузъра на групата, брат. Аз просто губя. Ето тук. Ето по този начин. Айде, чао. Мисля, че проверих тази къща. О, Боже, това е за време, вече аз се забързам малко. Анди, къде си? Анди, обаче, немаш никакъв шанс да го намериш, брат. Мястото му е скандално добро. Добре, не е тука. Хора, добре. Не знам, наистина нямам представа в момента къде може да е Анди. Ай, знаеш, това си идваме тука да си чилвам на каминката, брат. А ти знаеш ли къде е той? Знам, да. О! Да не е влезнал в некоя камина, бе. Не мисля, че е в камина. О, мале, как ми топли гърба. Какво? Къде може да... Ехо! Анди, какво правиш, бе? Разкарай се, бе! Какво правиш, бе? Бате, чух Анди да вика ехо, брат! Ти сериозно ли, бе? Той да не помислил, че е свършило времето. Анди, скри се където и да си! Времето не е свършило, брат! Имам чуш, че не ще шегуваш с мене. Значи, кой го тука? Добре, качвам се на втория етаж. Добре, тук няма как да е. Хора, не имам представа къде е. Според мен е някъде отвън. Щом Дани го е чул да вика. Аз не го чух. Значи е... А, тия стълбище пребия... Добре. А, някой да ме плува в джакузито, не.
What? А ти ещо тук се шегуваш с мене, бе! Добре, аз претърсих и двете къщи. Аз съм объркан. Аре малко да го последваме, Криси. Какво е там? А! Та, брат, то даже няма бег виждал. Ла, те ми не е там. Къде е Анди? Хора, ако искате, като е хубаво времето и вие може да дойдете тук в Ana Rocks Luxury Residence. Брутално яко местенце. Не навидят. Само ви напомням, има капацитет за 10 души. Всяка. Така че тук в тия две вили може да се настанат близо 20 души, хора. Добре, та къща я проверих цялата. Това какво е тук? А, тук също ли мога да се излиза? Аз съм объркан. Айде тук, моля да надъниме музиката, бе. Погледни каква уредба, бе, брате. Вати... Не знам. Тук е вати партито, може да си направите, хора. В смисъл, не е като да няма алкохол. Добре. Вино. Между другото, ни казаха, че ето това вино, хора. Значи, почвам да отварям абсолютно всичко. Една такава бутилка струва 200 лева. Значи, Анди е много по-малък. Мога се завре на всяка... Не си под леглото, е! Ето, връщаме я. Чакайте да не я строшиме, че ще ни излезе скъпа тази бутилчица. Къде е? Много ми харесва да го видя Криси отчаян. Най-накрая. Най-накрая да го видя притеснен. Под стрес! Тука има ли еш? О, боже. Криси, ще загубиш. Не, няма. Тихо. Радвам се, когато Криси губи. Аре, сега ще измислиме някаква песен за Криси как губи. Не, не дей, моля те. Не, аз се побърквам. Криси, Криси, Криси. Човек, аз побърквам. Загубил ти си. Загубата те очаква. После след играта ще се оплаква. Аз не знам къде е, хора. Не. Тук ми е заключен. Да, да видим, Криска, Коста. Пак ще се качи горе още. А, аз горе не съм се качвал. Кой си оставил камерата тука, бе? Това е тая камера тука, бе? Да. А, та, та. Защо си оставил камерата? Аз съм супер объркан! Аз мисля, че Анди се отказал от това видео. Стил си е камерата и я избегава. Хора, притърси на всякъде! Как си оставил камерата? Джакузито. Брат, това моля се влезе вътре някакси. О! Окей, не може. Чаче! Някой е играл билярд тука. Ето, гледаме го Криси как губи в момента, хора. Ами да, определено губа. 2 минути ми остават. Да, тук. What? Къде си, бе? Победа! А, още 2 минути има! Къде си, бе? Аз дори не знам къде го чувам. Наша, стой камерата му е в тази къща. Брат, не мога повярвам ти от ли. Щом камерата му е в тази къща, значи... Хора, остават ми 1 минута някъде ми остава. Ето, камерата на Анди снима. Ето, в момента се снимам аз с 2 камери, хора. Камера номер 1, камера номер 2. Криси? Да. Виж ме, брат. Не, не, нямам време. Аз съм влогър ниво екзодия, брат. Анди, млъкни! Не е свършила играта! Уа, да аз го чух! Отвънка е нека! Не, наистина. Не мога бе, Анди! Не! 5, 4, 3, 2, 1! Край! Ела, ти показва къде е Анди! Не, не! Ела, аз знам къде. Търсих цялата вила! Добре, аре, дам ти жокер, ето е тук в тази стая. Можеш ли да го откриеш? Тук е, просто да видим дали може Криси да го открие. Брато, ти се баш, не. Сори! Браво, Анди! Аз не мога вие, че се отваря това, човек. Опа! Самуета, ти искаш ли да търсиш с мен, а? Айде търсиме заедно. Не, о, той ми докосна камера. Е, това е моя верен тигър тука. О,
щеше ми отхапа ръката. И сега над преварата като цяло е за второ и трето място. Аре да убием! Мен и Дани. Защото в момента, ако Дани ни намери и двамата, това означава, че аз съм на трето място. Което аз не искам. Този човек, ето не. Този, виждате ли? Ето този, само печели. Само печели. Аз съм супер мотивиран да спечеля. Отварей. За да може Криси да е последен. Почваме! О, човек, не знам, нямам място, човек, наистина. Ела се скриеме двамата, ще е забавно. Така че Дани или ще ни намери и двамата, или никой няма намери. Да. Така ще е най-честно. О, е тука някъде. Ела. Ела, гледай сега какво отмерихме. Е тука. Тука според мен е. Няма да ни намери. Там ще мината. Добре, давай. Чи. Мале, гати калното. Ужас. Бърто. Пак сме в къщата, така че не нарушаваме никакви правила. Тук според мен е добре. Ела. Е така. Не. Айде. Клекай тук. Да седнем е тук. Ще намерим на нещо, а седнем. Yeah. Това не знам, до сега не се е случвало, ама... Може да позиционираме и тук скрита камера. Не. Дръж това, ще я позиционирам. Жут хора, може си поръчате от новия мърч. Светна ми. Let's go. Е така, когато ви хрумне яка идея, когато сте креативни, когато е така много гениална идея ви хрумне, е това е мърча за вас. Светна ми. Ние сме гениални просто. A few minutes later. Хора, последна минута и половина и влизам вътре във вилата и мисля ги намера за рекордно време. Дали ще успея да ги открия за под 7 минути? Ще трябва да тичам, да съм супер бърз. Чучнали сме си тук. Мисля този път да почна с вила номер 2. Така че Крис и Анди, ако сте се скрили в вила номер 2, идвам за вас, хора. Тихо вече. 3, 2, 1 и тръгваме. Отключваме и сме вътре. Айде. Какво става, готин? Аре, че трябва да ги открия бързо. Както казах, отиваме към вила номер 2. Въобще няма да губя време. Просто имам някакво шесто чувство, че са се скрили в нея. Здравей, хубаво. Оглеждаме двора. Абе, Криси намери една вратичка там, да не се е кашира от нея. Я чакайте да видим. Има ли някой тук? Харесайте ги, присъединете се за канала с камбанката. Не. Добре. Продължаваме. Дани, стани. Дописам. Скачукът. При джакузито и билярдната маса. Тук. Не. Някой да се е скрил пак тук. Не. Ха. Някой е тук съвсем наблизо. Не. Тя се преми. Минали са почти 3 минути, май. Абе, аз пак ли никой няма да открия? Добре, проверихме горе. Тук не сме проверили. Зад вратата. Обаче трябва побързам, защото нямам време. Криси, къде сте, бе? Мале хора. Тук да видим зад къща. Абе, да не би някой в момента да обикаля къщата и да се мести, бе. Не мога да ни я намерим. Какво става тука? Тука е малко мокричко. Дали някой се е скрил тука това? Хора, мисля, че виждам някой. Кой е това тука? Кой е топърчем? И двамата са се скрили! Казах ви, че ги открия за под 7 минути! Стига, бе! Изглежда, не успяхте да ме надхитрите. Ами хора, аз съм на второ място. Криси завърши последен. Анди, дай гепи, брат, ти си победител. Победа! Браво! Двете братлета победиха. Ето тук. Ти загоя. А колко спечелих, а? Хора, ако искате
нашата надпревара с криеницата продължава. Се абонирайте за канала. С камбанката. Оставете по един лайк. Последвайте ни в Инстаграм и тримата. А така, ето ги трите Инстаграма тук, а от нас. Чао! Чао! А сега въобще не сеща ни какво да гледаш и гледай миналото видео, в което се състезавахме да правим супер яки дрехи. Направихме предизвикателството 3 цвята тай-дай челлендж заедно с Анди и Крис и стана мега забавно видео. Кликни на него сега и го гледай.